Здравейте! Вие гледате Открито. Един отговор на депутатски въпрос стана причина да продължим темата с ваксините, които си даряват взаимно България и Турция. Преди месец ви показахме как е влязла в България дарената от Турция 5-валентна ваксина Пентаксим, която в момента се поставя на децата у нас, а именно, без да е поискало Министерството на здравеопазването с официален документ от Изпълнителната агенция по лекарствата разрешение за внасяне на тази ваксина и без да е разрешила Агенцията по лекарствата използването на тази ваксина у нас. След нашето разследване, народният представител Жельо Бойчев внесе в парламента въпрос към министъра на здравеопазването доктор Петър Москов. Министърът трябваше да отговори на това какви ваксини са внесени и какви ваксини са изнесени от България. Защото според един доклад на министър Москов, внесен в Министерския съвет през месец май тази година, той предлага на българското правителство България също да направи жест към Турция и да дари други ваксини. Ваксини срещу туберкулоза, БЦЖ ваксини, 5 милиона дози. Министерският съвет приема предложението на министър Москов и с решение 373 от 28 май тази година упълномощава посланника на България в Република Турция Красимир Толечки да подпише споразумения от името на българското правителство. И в нашето разследване ние показахме отговора на Агенция Митници, който получихме със съдействието на министъра на финансите Владислав Горанов, в който пише, че на 17 септември тази година един товарен камион е тръгнал от столична митница за Одрин, Турция, с 100 000 ампули БЦЖ ваксини. Това са 2 милиона дози ваксини. И митниците ни пишат, цитирам: ваксините се даряват от Министерството на здравеопазването на Република България на Министерството на здравеопазването на Република Турция. За дарението Агенция Митници е уведомена от министъра на здравеопазването с писмо от 16 септември, в което се посочва, че износител е производителят на ваксините в България. Край на цитата на отговора на Агенция Митници до предаването Открито. Какво отговори министърът на здравеопазването Петър Москов на това питане на народния представител Жельо Бойчев? Цитирам единственото изречение на министъра за този износ. По второто споразумение към настоящия момент няма дарени от Министерство на здравеопазването количества ваксини на Република Турция. Край на цитата на министър Москов. Да вярваме ли на очите си, че един министър твърди пред българския парламент точно обратното на това, което сам е написал в документ преди 3 месеца? Сега казва няма износ, а преди 3 месеца е казал има износ. И износът е осъществен на 17 септември тази година. Господин Бойчев, шокиран ли сте? Аз съм изумен от това, което видях в отговора, тъй като в момента сме изправени пред една ситуация, имаме официален отговор, качен вече на страницата на българския парламент, подписан от министъра на здравеопазването и вие сте го видели. А от друга страна, вие направихте едно много сериозно разследване, в което показвате отговора, който имате от Агенция Митници. И това, което ми остава да направя като народен представител в момента, още днес, да задам втори въпрос към министър Горанов, да ми каже относно изпълнението на решението на Министерския съвет и подписаните споразумения за дарение на лекарствени продукти, какъв износ е осъществен от Република България. И не виждам какво толкова тайно има и какво толкова секретно има и защо се бяга от тези отговори. Сега извинете, ама министър Москов може би е най-честият участник в какви ли не предавания по телевизията. Някак си виждам, че този въпрос му се спестява. Някак си много удобно този въпрос му се спестява. Ето кореспонденцията по случая с БЦЖ ваксините. 13 май тази година министър Москов пише на управителя на държавната фирма Булбио, която произвежда БЦЖ ваксини и на която едноличен собственик е Министерството на здравеопазването. Цитирам това писмо. Във връзка с заболемостта от туберкулоза е необходимо Министерството на здравеопазването да закупи от Булбио 4 милиона и 200 хиляди дози за нуждите на страната. Моля да предоставите на Министерството на здравеопазването тези количества ваксини.
Странно, защо министър Москов иска над 4 милиона дози ваксини за новородените български бебета, след като статистиката сочи, че всяка година у нас се раждат около 70 хиляди бебета. Тоест, за България са нужни не повече от 70 хиляди дози. Но министърът иска за България в този документ 4 милиона и 200 хиляди дози ваксини. 2 седмици по-късно министър Москов предлага на Министерския съвет България да дари на Турция 5 милиона дози ваксини. И Министерският съвет приема това. На 16 септември тази година министър Москов пише писмо на директора на агенция Митници Ваньо Танов. Цитирам: „Уважаеми господин директор, с настоящето ви уведомяваме, че Министерството на здравеопазването на Република България дарява Министерството на здравеопазването на Турция БЦЖ ваксина, произведена от Булбио. Продуктът ще бъде изнесен директно от производителя.“ И БЦЖ ваксините, 2 милиона дози, тръгват с камион за Турция на 17 септември тази година. От митниците са ни написали и номера на ЕАД-то. Това е документът, който съпровожда дарените ваксини за Турция. На 9 октомври тази година управителят на Булбио, доктор Любомир Димитров, издава фактура за произведените БЦЖ ваксини, включва и превоза с камиона до Турция и изпращам писмо до министър Москов и на заместник-министъра Адам Персенски. В него пише така: „Във връзка с осъществената доставка на 100 000 ампули БЦЖ ваксина, 2 милиона дози, дарение от Министерството на здравеопазването на България на Министерството на здравеопазването на Турция, ви изпращаме фактура за направените разходи. Моля за вашето разпореждане за изплащане на така направените разходи.“ Фактурата е за около 190 хиляди лева. Толкова трябва да плати Министерството на здравеопазването за първата пратка дарени БЦЖ ваксини. И след всички тези документи, които ви представих, министърът на здравеопазването да твърди, че нямало било износ на БЦЖ ваксини за Турция, невероятно! Точно заради това се заровихме много надълбоко в износа на ваксините и открихме: една партида от изнесените БЦЖ ваксини е заминала за Турция с фалшифициран документ. Някой е съставил неистински документ. Сертификат за освобождаване на партида, който се издава от Изпълнителната агенция по лекарствата. Този документ удостоверява, че това наистина е ваксина БЦЖ и разрешава търговията с нея. Но някой е съставил и е подписал сам такъв документ, за да може камионът с ваксините да тръгне по-бързо към Турция. Кой е съставил неистински документ? Кой е бързал? Защо е бързал? Кой не е могъл да изчака още 8 дни, за да пристигне истинския документ, издаден от Изпълнителната агенция по лекарствата, след като са направени изпитания и тестове на въпросната партида БЦЖ ваксини? Това ще научите тази вечер, както и още един шокиращ факт. Как в Министерството на здравеопазването накарали под натиск един управител да подпише договор за дарение? Кой дари Здравното министерство с половин милион лева след 3 часа натиск? Според думите на самия притиснат дарител. Това не е просто интервю с дарителя. Това е изповед на един управител, записана пред камера рано сутринта по тъмно. Отново поискахме да ни бъде предоставено второто споразумение между България и Турция за износа на БЦЖ ваксини. Този път го поискахме от прес-центъра на Министерския съвет. Оттам ни съдействаха и Министерството на здравеопазването светкавично ни го изпрати. Ето го. Споразумение, подписано не от Красимир Толечки, а от временно управляващия посолството ни в Турция Евгений Генев. Споразумението е подписано на 7 септември тази година за 5 милиона дози ваксини, които България дарява на Турция. Странно, защо след като Министерския съвет е разпоредил на посланника още на 28 май тази година да подпише двете споразумения за вноса на пентаксима и за износа на БЦЖ ваксините, и едното споразумение за пентаксима е подписано на 16 юни тази година, защо второто споразумение е подписано едва на 7 септември, почти
4 месеца по-късно и след като ваксините вече са се произвели? Защото ние виждаме от документите, че първото искане на управителя на Булбио до Изпълнителната агенция по лекарствата за издаване на сертификати за освобождаване на партида БЦЖ ваксини е още от 3 юли. Това означава, че в Булбио са били произвели първите ваксини още в началото на месец юли и са поискали съответните документи за тях. През целия месец юли и август в Булбио са произвеждали тези 5 милиона дози ваксини, които Министерството на здравеопазването трябва да дари на Турция. Но през месеците юли и август не е имало споразумение между България и Турция за това. Едва на 7 септември се подписва такова. А седмица преди това, на 31 август, Министерският съвет приема друго решение, 663, с което изменя първото си решение от 28 май. Ето го. Министерският съвет приема, че споразуменията между България и Турция могат да бъдат подписани не само от Красимир Толечки, а в негово отсъствие и от временно управляващият посолството. Какви са фактите от кореспонденцията между управителя на Булбио, доктор Любомир Димитров, и изпълнителният директор на Агенцията по лекарствата, доцент Асена Стоименова? На 18 август тази година управителят на фирмата, производител на ваксините БЦЖ, пише на директора на Агенцията по лекарствата: моля да съкратите срока на издаване на сертификатите за освобождаване на БЦЖ ваксина за партиди с номера 114.1, 114.2, 115.1 и 115.2. Почти месец по-късно, на 17 септември тази година, директорът на Агенцията по лекарствата пише писмо до управителя: в отговор на ваше писмо, приложено ви изпращам 3 броя сертификати за партиди 114.1, 115.1 и 115.2. Сертификатът за партиден номер 114.2 ще бъде издаден след приключване на изпитанията. Край на цитата. И така, на 17 септември доцент Асена Стоименова пише, че не им изпраща сертификатът за партида 114.2, защото още не е готово изследването. Само че кога е тръгнал камиона с БЦЖ ваксините за Турция? С всичките 2 милиона дози същия ден, на 17 септември. Според документите и отговора на агенция Митници, тогава с какъв сертификат е заминала за Турция партида 114.2? С някакъв документ, който е съставен от някой и без този документ да е истински. Ето го. На него пише, че е издаден на 16 септември от Изпълнителната агенция по лекарствата и има някакъв подпис на служител от агенцията. Но този документ от 16 септември не е истински, защото истинският документ пристига 8 дни по-късно, на 24 септември. Той пристига в Булбио с придружаващо писмо от директора на Агенцията по лекарствата, доцент Стоименова. На 24 септември доцент Асена Стоименова изпраща истинския документ и пише на управителя на Булбио: изпращам ви сертификат за партида 114.2 за износ на БЦЖ ваксини. Но въпросната партида е отишла в Турция преди 8 дни с неистинския документ. Какво ли би казала турската прокуратура, ако разбере, че България е дарила на турските бебета БЦЖ ваксина без документ, който да разрешава използването на тази ваксина? Трябваше да открием управителя на Булбио, доктор Любомир Димитров. Той знае цялата истина. Трябваше да ни я каже. Първата част от нашето разследване от Министерството на здравеопазването не му разрешиха да ни даде интервю. Затова сега трябва ние да го открием. Научихме, че доктор Димитров отива на работа много рано сутринта, в 7 часа. Затова ние с нашия екип бяхме в 6:30 пред Булбио, заедно с нотариус, за да може помощник нотариус Мирослав Минков да удостовери с протокол къде са оригиналите на въпросните 2 документа. Единият не е истински от 16 септември, а другият истински сертификат от 24 септември. И с просто око се вижда, че подписите върху 2 документа са различни, а върху неистинския документ дори няма печат на Агенцията по лекарствата.
Доктор Димитров, добро утро. Добро утро. Чакахме ви сутринта, защото открихме фалшифицирани документи във вашата фирма. Фалшифицирани са и ваксини срещу туберкулоза за бебета са отишли с фалшифицирани документи. Моля ви да ни приемате. Чуваме, да. Да ви ги покажа. Мога ли да ви ги покажа? Мога, да, заповядайте, да. Защото това е нещо много сериозно. За първ път чувам, обаче съм малко изумен от това нещо. Нали сте изумен? Абсолютно съм изумен. Нямате нищо против помощник нотариус да напише протокол какво сме намерили при вас. Чакайте малко, вие не сте прокуратура, нямате такива права. Аз ще ви приема, ще ви слушам, ще видим какво е това. Не, аз искам да видя истински. Разбира се, но истинските документи трябва да ги видим, нали? Всъщност от тук вървят за износ ваксини срещу туберкулоза за Турция, нали? Значи, разбира се, само тази година сме изнесли една пратка там, 100 000 ваксини. До този момент. 17, да. Подарението. Да. Имаме гости от уважаемия канал 1. Добро утро. Камерата до тук, след което пак ще бъда допусната, за да може да свършим. Не, моля ви да видим документите. Не мога да ви го предоставя в момента, много ви моля. Не, моля ви да пак ще ви допусна вътре. Не, искам само да ми кажете това защо. Добре, а вътре... Добре, погледнете вие без камерата, след това пак ще ви покажа с камерата, само да уточним за какво става дума. Да изискате от кабинета на госпожа Ценкова и на господин Тодоров, ето оригиналите на тези два документа. Вижте подписите. Само че подписите, какво пише тук, за кой казва става дума? Фалшифициран е подпис, някой е подписал служител от Агенцията по лекарствата. Ето вижте истинския документ, където госпожата го е подписала от ИАЛ. Ето този подпис не е нейния. Тези не съм ги виждал, разбирате. Аз просто се обадих, тъй като заминаваше за 17-ти, се оказа, че още не са издадени. Покажа, че са издадени, трябва да се вземат. Добре. Това е което знам. Добре. Доктор Соломей Тодоров търся. Айде като дойде, нека директно направо да дойде при управителя. Доктор Сенкова, дали е та? Айде, нека дойде веднага при управителя, щом дойде. Кой не можа 8 дни да изчака, за да тръгне истинския документ? Кой бързаше? Аз не съм бърз. А кой? Министерството бързаше. Министерството? Да. Знаете ли истината каква е? Че ми се обадиха оттам и казаха от днеска за утре. Аз моля от 2 седмици, дайте ми 2 дена, защото трябва да те кашони да се опаковат, всичко да бъде леги, акрис, така и така. И казаха от днеска за утре и това е. Истината. От днеска за утре. Че ще тръгват? Да. И сте работили денонощно? Да, и сме работили денонощно. А защо са бързали? Нали тези разрешения сте ги поискали юли месец? Министерството трябва да попитате. Аз ще ги питам. Да. Но защо юли, август, вие сте поискали? Износът беше осъществен така. Вижте. Добро утро. Има два документа. Дайте се оригиналите да ги видим, защото някой е направил нещо лошо. Ай, доктор Ценкова, нека да. За освобождаване на партида. 114-2. Ето и доктор Ценкова. Искаме оригиналите на тези документи. Заповядайте. Ето тези двата. Само ще ги покажа. Ти ще отидеш. Лезте да на вратата. Само трябва да си ги запиша, аз не съм. Кой точно от кабинета на министъра ви се обади бързо да го правите? Не, на мен не се... А кой се обади точно от кабинета на министъра? Съветника на министъра. Съветник. Томов се казва. Томов, господин Томов. Той ви каза бързо, давайте да заминават, така ли? Да. Само искам да ви кажа нещо. Министър Москов е направил отговор на депутатски въпрос за тези ваксини за износа на БЦЖ. Знаете ли какво е написал им, какво изречение има? Нямам идея, не съм запознат. Че до този момент не е правен износ на ваксини срещу туберкулоза за Турция по дарение. Такъв беше осъществен на 17 и 18 септември. А сега министърът казва, че не са заминали. Така излиза, че вие сами сте се ги изнесли. Ние сме ги изработили в почивните дни. Има и писмо на министъра, има от агенция Митници, че това е по линия на дарението. Да, аз съм действал в изпълнение на писмени разпореждане на Министерството на здравеопазването, който е принципал на дружеството.
А защо толкова бързахте? Защо толкова бързахте с това? Аз не съм бързал. Министерството е бързало. Аз изпълнявам тяхните нареждания. И какво ви казаха? От днес за утре? От днес за утре беше, да. Беше спешно. От днес за утре беше. Аз казах, че трябва поне 2 дена, за да мога на спокойствие да се опакова пратката, но заповедта беше от днеска за утре, и което наложи да се работи цял ден и цяла нощ, и заранта замина пратката. Кой ви даде тази заповед? Кой? И сме работили от кабинета на министъра. Кой? Кажете, дойде време за имена. Господин Томов, който отговаря за дружеството. Съветникът Тома Томов. Да. Той ви каза на коя дата? Да, той ми каза, че трябва от днеска за утре. На 16 ли ви се обади? На 16, 9:30 беше, или 10 заранта. Да тръгват ваксините за Турция. Ваксините за Турция, на други ден трябва да бъдат в Одрин. А защо в Одрин, нали? Казахте, че сте ги закарали в Анкара. Аз поделих тази информация, че склада на Министерството на здравеопазване на Република Турция се намира в град Анкара. Но от Министерството ми отговориха, че те знаят, и съответно ми дадаха адреса, контактното лице на РЗИ Одрин, което всички тези данни бяха налепени на всеки кашон транспорта. Да, и от митницата са ми отговорили, че е заминало за Одрин, а вие ми казахте, че са в Анкара. Така. Когато пресече турската граница на 17 след обед, ранния след обед, беше към 18 часа, се оказа, че след турската страна от Одрин, представители на РЗИ Одрин пренасочват пратката за Анкара, за склада на Министерството на здравеопазване Турция. Аз пак ви казвам, че изпълнявам разпореждане, тъй като сме 100% държавно дружество, принципал на Министерството на здравеопазването. Заплашиха ли ви? Заплашиха ли ви, че ще ви уволнят, ако не изпълните това? Не. Вътре ми казахте да. Така. Бъдете честен. Това беше постфактум, когато ми казаха, че ако не бяха стигнали на време ваксините, да, може би щяло да има последствия. За вас? Да. Дайте го това да ми го кажете. Само да го питам доктор Пресенски, дали мога да го кажа това. Не го, той ще ви каже не. Моля ви, кажете го миналия петък какво ви се случи. Кажете. Миналия петък подписах едно споразумение за дарение на Булбил, дарява ваксини за Република Турция. В изпълнение на едно министерско споразумение между Република Турция и Република България. Извикаха ви миналия петък? Да. В министерството? Да. И кой ви накара да подпишете това? В кабинета на министър Персенски беше това нещо. Вие отказахте ли? Аз отказах и след това разговарях и с главния секретар на това, и след което подписах. Подписахте? Да. Притиснаха ви? При условие, че да, то беше подписано без министъра. И според това споразумение какво излиза? Според това споразумение излиза, че ние даряваме ваксините. Булбил? Да. Булбил дарява ваксините? Да. В изпълнение на това споразумение там и решение на Министерския съвет. Пише, че вие дарявате или какво? Че ние даряваме. А къде е министерството? Ще ми го покажете ли това? Да, аз съм честен човек и такова. Това и тук миналия петък ви казвам, че бях извън него, ще да получа инфаркт с тази история. С това? 3 часа съм стоял и ми го поднася за подпис, аз отказвам. С подписите на замминистър, на главен секретар, с 10 на директор на дирекция без мен. Госпожо Ценкова, защо отказвате да дадете оригиналите на двата документа? В момента е задействана процедура по установяване на документите. Вие не искате да ги дадете, във вашата стая са двата оригинала. Не мога да кажа, че не искам задействана е процедура. Какво значи вече 2 часа е задействана? Не, 2 часа. Имаме си процедура за всяко нещо. Ваксините са тръгнали на 17-ти. Директора на ИАЛ ви пише, че няма да дойде. Не коментирам, имам с какво заминаха тези ваксини, след като директора пише, че не е така? Доктор Тодоров, и вие ли отказвате да дадете? Да намерите този, оригиналите на партидата? Оригиналите не стоят при мен. Защо? На партиите не стоят. Защо отказвате да дадете с какъв документ е тръгнала партида 114-2? Не мога да коментирам изявлението на госпожа Стоянова. Не ви карам да коментирате, аз ви питам. Вие ме питате какво е това писмо. Не, питам и с какъв документ тръгнаха партидите за Турция 114-2. Изрядни документи са тръгнали. Не изряден, те са на 24 септември дошли, а партидата е тръгнала 8 дни по-рано.
В момента, който партидата е заминала, ние сме имали изредни документи. Не сте имали. Ето този документ доказва това. Документ, аз не мога да ви кажа да коментирам изявлението на госпожа Стоименова. Няма какво да го коментирате. Документа от ИАЛ, който вие ми носите, за мен не представлява нещо, защото е ксерокопия. В момента сте извадили някакви ксерокопия, които аз не мога да коментирам. Да, вие държите оригиналите и това ви прави силен, нали? Нямам оригинали при мен. Вие нямате ли право да погледнете? При мен нямам оригинали. Вие нямате ли право да погледнете? Не може да се отказва оригинален документ за ваксини за бебе. Доктор Димитров. Да дадем допълнителна информация. Там в момента няма как да стане, тъй като те ще извършат проверка моите служители. Ето този новопоявил се договор за дарение е още по-шокиращ. Търговското дружество Булбио, което е на държавата, дарява Министерството на здравеопазването 5 милиона дози БЦЖ ваксини на стойност около половин милион лева. Но дарителят твърди, че е подписал този договор под натиска на дарения Министерството на здравеопазването. Дареният е принудил дарителя да дари половин милион лева на Министерството. Но кой ще ги плати тези пари? Това не е частна фирма, а държавна и някой трябва да плати тези половин милион лева. Не е ли това източване на държавно дружество? Булбио е търговско дружество, което не получава бюджет. То е на самоиздръжка. Как така ще дари половин милион лева на Министерството, за да ги дари то от своя страна на Турция? Откъде ще вземе Булбио тези пари? Попитахме за всичко това министъра на здравеопазването Петър Москов. Добро утро, министър Москов. Управителят Любомир Димитров каза, че насила е накаран в Министерството да подпише договор за дарение. И за това ви чаках, за да ви питам, знаете ли за това и как ще го коментирате? Не, по никакъв начин. Вижте, договора за дарение за БЦЖ ваксините, той каза, че е накарал половин милион лева да дари Булбио на Министерството на здравеопазването. Хайде да направим така. Доколкото аз разбирам, че или приема, че вие имате истински причини да правите поредицата от интервюта. Хората се интересуват от това. Чувам, разбирам, че хората се интересуват. И доколкото наистина за мен не е важно друго, освен интереса на хората, аз ви предлагам следното. В рамките на утрешния ден, заедно с хора от нашата юридическа дирекция, вие и други хора, седнете, разгледайте всички документи и да сложим край на това, защото всичко е толкова ясно, чисто и просто. Добре, защо казахте, че няма осъществен износ в депутатския въпрос, след като има такъв изнес от митниците на 17... Становището на юридическата дирекция е следното. То е дарение. Докато не е изпълнено дарението в собствената си цялост, което от 5 милиона дози БЦЖ, то не се счита за завършено. Ние имаме изнесени 2 милиона и още 3 милиона ще ви изложа до коя дата. Извинете, ме боли гърловче. Разбирам. Лекувайте се. Хайде да направим така. В рамките на утрешния ден, заедно с хора от вашия екип, ще седнете, ще разгледате всичките документи от ЯО, от Санофи, от турската страна, от българската страна. Аз не говоря за Пентаксим, говоря за БЦЖ ваксините. За БЦЖ ваксините говоря сега. Пред вашите зрители секунда. Хайде да започнем така. Ще потвърдите ли, че Пентаксима, който се прави на българските деца, е абсолютно същия, като всеки един, който се е правил до сега? Моля, кажете го заради вашите зрители. Ще кажа това, че дори и Агенцията по лекарствата не може към днешния момент да каже това. Не е вярно. Вярно е, защото вече има отговори от Санофи. Именно и отговорите от Санофи. Ние сме казали, че не очакваме турските ваксини да се различават от френските ваксини, но това трябва да бъде проверено в европейска лаборатория. И е проверено. Не е проверено, защото не са минали през европейска. Ще видите отговора на ЯО. Да, аз го знам отговорът на ЯО. И той е такъв. Той е такъв. Знаете ли, че завода Мефар... практика, стандарт на Санофи. Не, това не е така. На самата фирма Санофи. Не е така. Мефар, завода на Мефар не е правил Мефар, никаква инспекция Санофи не са правили. Министър Москов не удържа на думата си. Не ни поканиха на среща в Министерството. Няма как да не информираме за фалшифицирания документ директора на Изпълнителната агенция по лекарствата, доцент Асена Стоименова. Затова дойдохме тук, в Агенцията по лекарствата. Документа, който ние сме издали за освобождаване на партидата 114.2 е с дата 24 септември. А този от вас ли е излязъл на 16 септември?
Не, от нас не е излязъл такъв документ на 16 септември. Подписа на жената ли? Защото на 17 септември ние уведомяваме доктор Димитров, че ние за тази партида 114.2 не сме издали все още сертификат, тъй като изпитванията не са приключили. А тази вашата служителка, как се казва тя, която би трябвало която се подписва? Коя е? Стоянова. Павлинка Стоянова? Документът е издаден от нас. Той е издаден на 24.9. Попитахте ли Павлинка Стоянова дали тя се е подписала на този документ 16 септември? Тя се е подписала на документа от 24 септември. Отрече ли на този да се е подписвала? Не сме я попитали дали се е подписвала, тъй като този документ, който е издаден на 17.9 и носи моя подпис, е издаден от Павлинка Стоянова. Разписана от изпълнителния директор от мен, но той е издаден от Павлинка Стоянова. Т.е. тя с този документ удостоверява, че към дата 17 септември, т.е. датата на издаване на този документ, тя не е подписвала този сертификат за освобождаване на партида. Истинският сертификат е от 24.9, 8 дена по-късно. Добре, питахте ли вече доктор Димитров, след като аз дойдох? Действително, след като ни... На нас отказаха да ни дадат оригиналите. Отказаха. Действително, след като ни сигнализирахте, се обърнахме към доктор Димитров по повод на журналистически разследвания и проверка, която се налага да направим, да ни предоставят оригиналните документи, с които отпътувала партида 114.2. Представил ли ви ги? Все още не. Защо? Какво има да грабнеш към турската агенция, тъй като тя пък е приемащата страна на въпросните партиди. Турската агенция по лекарствата? Турската агенция по лекарствата. Ще се обърнем и към нея по официален път, за да изискаме документите, с които е пристигнала ваксината. В писмен отговор до Изпълнителната агенция по лекарствата, управителят на Булбио, доктор Любомир Димитров, твърди, че въпросната партида 114.2 с БЦЖ ваксини е тръгнала за Турция без сертификат за освобождаване на партида, т.е. без документ за качество и безопасност на ваксините. Това е грубо нарушение на закона, но с този отговор всъщност управителят отрича съществуването на оригиналния документ от 16 септември, с който е тръгнала партидата. Укрива се оригиналът на неистинския документ. Този документ, който ни е предоставен от служители на държавната фирма Булбио и които са готови да дадат показания за това как се е появил фалшифицираният документ, ако някой ги разпита за това. Изнесените факти нямат нужда от коментар. Единственият въпрос е до кога държавата ще толерира лъжата на толкова високо ниво в едно министерство? И то когато става дума за ваксини и новородени. Без значение в кой край на света са бебетата и децата.